То така и здравейте хора и добре дошли в поредното дълго видео, което ще бъде ревю на ето това, ето тук. Може би си питате какво е това. Нека ви представя DJI Mic Mini. Може би ще чуете какво е DJI Mic Mini. DJI Mic Mini е система от един или два бежични микрофона, направени за видео creation, за content creation и така нататък. Така, как ли звучат? В момента съм свързан, в момента ми е под бузата самия микрофон и даже в момента чувате аудиото от него, не знам. Оставете един коментар, харесва ли ви, не ви ли харесват, нека това да ви е теста. Още не съм правил тест на открито, но предстои и това. Батерията издържа страшно много, батерията няма никакъв проблем, може би мисля, че пише 12 часа непрестанно записване, това е, ако снимаш в 4 както мен, може би 512 гигабайт на SD карта, даже може и повече. Ето, видеото постъпва към края си и идва въпроса. Струва ли си за цената си? Според мен, моето мнение е, че да, струва си, наистина, харесва ми и ще продължавам да го ползвам и е много по-добре от предишните бежични микрофони, които съм използвал и сега това е най-добрият избор. Може би се питате, защо да не си взема по-скъпите, нали, как да го нарича, ако мога да се изразя така, флагшипния им модел, който е DJI Mic 3, като целия лайнъп е оригиналния Mic 1, Mic 2, Mic Mini и Mic 3. Избора е напълно ваш. По принцип, вече с новата генерация Mic 3 го няма вече този проблем, защото Mic 2 и Mic 1 са твърде големи, може би е толкова на размер. И са по-трудни за използване, докато с Mic Mini и Mic 3 това цялото се елиминира, много се наподобяват на дизайн, но и двете са супер лекички, т.е. няма да ви дърпа така за бузата. И да, изборът се е напълно ваш, но аз избрах ето тези Mic Mini и даже не знам дали сте чули, но в момента съм на Noise Cancelling и климатика над мен работи. Надявам се нищо да не се чува. И да, има два нива на Noise Cancelling, единия за отвън по-силния и единия за вътрешно, като примерно да кажем климатик, вентилатор, пречиствател на въздуха, каквото имате, каквото искате. И да, това ми се бъде от този клип. Надявам се ви е харесал и чао!